Ние имаме това заложено генетично още от освобождението насам и дори с първата ни Търновска конституция, която въвеждаме, и ние казваме, всеки, който стъпи на българска свобода, той е свободен. Тоест няма значение дали е бил роб някъде и така нататък, стъпвайки в България, той е свободен. И аз мисля, че ние носим този ген в себе си, да не отритваме някой и всеки да се чувства свободен да живее така, както смята за най-добре. И аз смятам, че всички наши български граждани, независимо как се определят и какви са те могат да бъдат такива, каквито пожелаят. Единствено ние имаме проблем, когато една тема тя става политическа, т.е. има политически искания. Кога има политически искания? Когато се искат законодателни промени. Когато има законодателни промени, нормално е една теза да среща своята контратеза. В демократично време е нещо изключително нормално и смятам, че нашето шествие успява, може би в Европа бих казал, че ние сме единствените, които по един изключително разумен, аргументиран и добронамерен начин изказваме нашите тези, без всъщност да атакуваме и да нападаме другата страна. Даже искам да ви кажа обратното, че за жалост ние срещнахме тези ни атаки срещу себе си и срещу хората, които ни подкрепят. Примерно Марио Скуркински ни беше подкрепил за нашето шествие. Той беше омаскарен по всякакъв начин от... И в крайна сметка отказа участие. И в крайна сметка, да, си отдръпна от участието, защото представете си за да се излее едно такова нещо срещу теб. И това е една агресия, която ние срещаме всеки път, когато се опитваме да направим нещо, ние сме атакувани. Моята страница в социалните мрежи, постоянно ни грозни карикатури, изпращане на съобщения лични и така нататък. За съжаление, социалните мрежи се превърнаха в бойно поле. За жалост, трябва да има такава агресия. Ние се опитваме наистина по един християнски модел на добродетели и наистина с един правилно аргументиран и юридически начин да изговорим нашите теми и въпроси, без по някакъв начин да обиждаме тези, които имат друга гледна точка. И така трябва да бъде. Шествие за семейството